Здравейте на всички, аз съм Мартин Дацев и днес намерих нещо много интересно в интернет и реших да го споделя с вас, а именно най-странните, най-невероятни, ненормални закони в цял свят. Първия е, в Флорида е забранено да се прави секс с таралежи. Да, знам, че всеки един от вас тайно в себе си много иска да го пробва това, обаче някак си трябва да устоите на страстта си, защото ако го направите, ще влезете в затвора. Трябва някак си да се сдържате, като видите един таралеж, да не му скочите една и да го почнете. Трябва да не го гледате, преминавате настрани, тръгвате се, защото иначе го чака затвор. И още по-странното е, че за да го има този закон, вероятно някой го е направил това нещо. Някой е пробвал да прави секс с таралеж. Не знам на кого му е хрумнало такова нещо, обаче. Абе хора, толкова ли няма жени, че почнахте и таралежите вече, бе? Спрете са малко, бе. Втория закон е отново в Америка и е: безпокойството на автомобили е забранено. Това е нещо, което всеки един от нас прави. Като отидете в Америка, не безпокойте автомобили. Тук си ги безпокойте колкото си искате. Там не. Защото затвор. Кой е направил такъв закон? Какво изобщо е това да безпокоиш кола? Като видите някоя кола в Америка, не я докосвайте, не я заговаряйте, дори не я поглеждайте, защото иначе ще я безпокоите и тя ще се оплаче в съда и ще я вкара в затвората с кола. Те както я гледате там кротичка, опасни са тези коли там. В щата Масачузетс, отново в Америка, е забранено консумирането на повече от 3 сандвича на погребение. Защо? Защо има такъв закон? Кой е забранил яденето на повече от 3 сандвича на погребение? Колко опасно престъпление е това, да изядеш 3 сандвича на погребение? Престъпници заслужават затвор тия хора, които ядат повече от 3 сандвича на погребение. В Северна Каролина, отново в Америка, е забранено псуването пред умрели хора. Те могат да те чуят, могат да те разберат и ще има огромен ефект върху тях, ако псуваш пред тях. Знам, че това е неуважително, но да влезеш в затвора заради това не го разбирам. В Дания не е против закона да избягаш от затвора. Тоест, легално е да избягаш от затвора. Ако избягаш от затвора в Дания, сигурно вместо да хванете да превърнат отново, ще дойдат при тебе и ще поздравят, че си успял. Дания. В щата Луизиана в Америка е забранено да ограбиш банка и след това да стреляш по банковия касиер с воден пистолет. Значи... Мамка му! Мечтаях да отида в Луизиана и да ограбя една банка с водния пистолет, после да допра водния с пистолет до касиера и да стрелям по него. Ама няма да мога, защото иначе вляза в затвора да го направя. Той, който е измислил този закон, не е много нормален. Даже изобщо. Във Франция е легално да се омъжиш за умрял човек. Да се омъжиш за умрял човек. Това е всичко, което всеки е искал. Няма да имаш проблеми с него, няма да се карате, ще е кротичек, ще стои просто там и ще е умрял. За да го има този закон, значи има някой, който е омъжен за умрял човек. И това просто не мога да го повярвам. В Афганистан талибаните са забранили на жените да носят бели чорапи, защото мъжете могат да го приемат като прекалено привлекателно. Бели чорапи. Просто като ги видя, откачам. Жена с бели чорапи е уникална. Забранете на гаджетата си да носят бели чорапи, защото мъжете ще откачат по нея, като я видят. Като и видят белите чорапки, просто всички са ходнали по нея. Бели чорапи. Бели чорапи. Всички си мечтая за тях, но не всеки може да ги има. В щата Илинойс, отново в Америка, е нелегално да дадеш цигара на домашния си любимец. Значи аз си бях планирал да изпуша една цигарка с котката си и ще ми кажеш, че не мога. Пусти му и закони, значи. Да не можеш да изпушиш една цигарка с котката си. Не е нормалното й. В Канада е забранено да поливаш тревата, докато вали. Отивам сега в Канада, завалява дъжд и първото нещо, което идва в главата ми е да полея тревата. Отивам, капвам малко и една полицията идва и ме арестува. Отивам в затвора и тогава разбирам,
че било забранено да поливаш тревата докато вали, бе. Колко ли хора в момента са в затвора заради това нещо, че са поливали тревата докато вали? Във Франция е забранено свиренето под вода. Значи ако с почиването релаксирам с под вода в басейнчето и реша просто и да се свирна, което е невъзможно, веднага идват, арестуват ме и влизам в затвора. Защото съм свирнал под вода. Това вече наистина не е реално. Не могат те да ми забранят да свиря под вода. Той са ненормални хора. Как може да забраняват такива работи? Както и да е, това бяха няколко закона, които са безмислени, тъпи и не знам защо съществуват, но всъщност са си реални закони, които ако нарушите, влизате в затвора. Така че внимавайте какво правите. Благодаря много за гледането, ако сте нови в канала ми, може да се абонирате за мен. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. Ще се видим следващия път, не знам кога точно. Чао!